Ой, играчи, какво става? Добре дошли в Reddit Review. Днес ще гледаме Reddit Crappy Design. Знаете какво означава Crappy Design? Лош дизайн. О, Гриша, ла да реагираш с мене, гледай. Това е най-тъпото нещо, което може да се направи. Да сложат банани в пликче. Кой го направи това, бе? Все едно природата ни им е дала натурални пликчета. Лош дизайн на тази таблица. Ако не знаехте, 718 милиарда е много малко над 266 милиарда. Вижте 51, 52, 64, 266 и 718. National Geographic и предупреждава за опасността от пликчета и се слагат списанието в пликчета. Гришо, ти много хъркаш, а? И аз покажи на хората. Покажи се на хората да знаят кой е тоя хъркач, който толкова хърка. Кажи им да се абонират и да следват TikTok и Instagram. Ай, а що съм си сложил слушалки, като няма музика, бе, брат? Ах, какви гадни стъпала, представете си това зимата. Представете си това зимата в България, Плевен. Дед всичко замръзва, насякъде се прибиват бабички, си чупат краката, деца си чупат ръце, глави. Представете си, какво е станало това? Какво е станало? Това е тази кола. А, той се е блъснал, защото... Защото подложката му на колата е такава. Е, добре ми, това трябва да се внимава сега аз. То си е виновен, не е крапи дизайн. Тая подложка на тази кола не върви. Сигурно е за друга кола. Какво трябва човека в синьо да направи? При всички положения ще убие хора. Ако дойде тук, ще убие освен тия и тоя. Ако продължи направо, ще убие и тия. По-добре да убиеш 5 човека или 6 човека. Свичера му трябва да казва долп, обаче казва педо. Педо, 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 педо. И ама педо, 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 педо. Place chart 10 feet away. На 10 крачки. Разстояние. Страхотен дизайн. Оправи си зрението. Самоубий се. Лош дизайн на тези тоалетни и знаците за тях. Мъжката тоалетна е отляво, женската е отдясно. Обаче отгоре, ако погледнеш знака, мъжката тоалетна е отдясно, женската е отляво. Обаче то, според мен, никой не гледа горе знаците. Много рядко ще погледна нагоре. Този лош дизайн, look to the future. И гледа към идващия влак, който ще е блъсне след малко. Не можа ли това да е тунел, примерно, и светлината в тунела, де да знам. Страхотно меню. Fish and chips. Първото нещо е чипс. Без чипс, с чипс. Може да си поръчате чипс играчи днес. Без чипс за 1,90 лв. Или за 5 лева. Страхотна реклама, сложи се 11 септември. Можеше просто да сложите негорящите кули. Страхотни дизайнери. Удивителен фитнес. Бих искал да отида там. Да вдигам и да погледна надолу, да видя мускулест мъж, който... Мендръса. Когато охранителната порта е стълба. Всяка врата в моя университет. Какво става? Отвън не се отключва. Страхотна чаша. Нашите чаши от Sunday Habit са много по-добри. Те нямат усички. Може да се вземете от Sunday Habit. Да не ви бърка в очите, както тази чашка. Don't drive safely. Don't drive safely. Do die. Браво, страхотно. Тая реклама трябва да покаже колко е пораснал един тигър за 10 години. Майка, баща, брат, сестра, куче. Ето, уважаеми зрители, знаете, кучетата се правят от децата. Така че ако искате куче, трябва да имате момче и момиче, деца и те ще направят куче. Въобще няма да се хлъзгаш на тоя камък и да не си чупиш краката постоянно. 18-24 годишно бебе. Е, аз вече съм 25-34, аз съм е това. Аз съм е това момченце. Вие ако сте на 18-24 сте бебе, ако сте преди 18, сигурно сте сперматозоид. Ти сперматозоид ли си? Аларм, стоп. За слепите са написали едно и също. А всъщност, коя е тази буква? Това е S и двете пише S на тях, като стоп, значи аларм не е правилно, стоп си е правилно. А, тия се превърнали в суши. Тая рокля за 5000 долара е най-добрата рокля в историята, аз бих си я взел, щопа да не си взема тази рокля. От Sunday Habit може да вземете такава рокля, играчи, прилична възглавница. Това няма нужда от коментиране. Защото
той вижда и той вижда през това. А виж тя вратата, вратата е хубаво направена, да не се вижда, обаче отстрани стъклото. Кво е това? Това штора ли е? А, ключалка и точно отдолу ключоглатач. Изпускали ли сте си ключовете в ключоглатача? На мен ми се е случвало в шахта, обаче отворена, слава богу, и просто бръкнах и си взех. Павката е изпускал ключове в асансьора. Няма и това да го коментирам, това пак е в училище. Училищата ги страхотно ги правят всичките училища. Шкафчетата в училище. Аз ви казах, в училищата са най-лошите дизайни. Най-лошите дизайни в училище. Изпращайте ми снимки в Discord канала Ицак и Павел Колев, линк в описанието. Снимки изпращайте там в мемета за дизайни, лоши дизайни във вашето училище. No everything им is possible. No every... Добре, no everything is impossible. Добре, everything is possible. Защо просто не махнат no и I'm и да си остане everything is possible. Anus kitchen. Супер, finger licking, pocket loving, good food. Нямам търпение, искам да ям в този ресторант. Anus, да си оближиш пръстите. Памет на 11-та световна война. Ей, това е. Вижте този знак стоп. Ей, такива неща трябва да... Като видите такова нещо, не да го снимате и дали да се базикате, а да го... Това да го съобщавате, защото това може да спаси човешки живот. Виж как се подава съто тук. Остави, че ще глобат. Глобата не е важна. Важно е да видиш, че трябва да спреш, защото тук ще връхлети някой. Fat forever. Аз това чета, дебела за винаги. Това е. Това е моя фитнес. Дебела за винаги. Добре. Защо лъва е такъв щастлив, напужен? Виж, тигрите се бият и лъва се усмихна. Бразилския талисман за ваксини. Experience anal. Добре. Що се скрили на зъба, все едно има пишка. Може и Дино, те тука отдолу трябва му е пишката. Това, което отключва от тази страна. И тук трябва да наредиш нещата. С това ще завършим лошите дизайни, май. Преклено много ми дойдоха лошите дизайни. Мечопух напъва мечка пух. Това показва, че са махнали знака. Ето, това е. Махнали са тоя горе знак. Сега вече хората няма се бъркат. Това е good design. И аз бих искал да съм на автобус и да имам такава бубка. Ако ти искаш да имаш голяма бубка, стани член на канала. Стримвам почти редовно. Играя PES, играя GTA. Играя... Скоро ще почна Among Us, бе. Ей, сега ми пишете, играя Among Us. Нямам с кой да игра. Искате ли да играя с членове Among Us? Затова станете членове. В Discord сървъра пишете искам да играя и ще играя с членове Among Us. Благодаря, че гледахте. Ако искате още такива епизоди на Reddit Review с още лоши дизайни или лоши други неща, пишете коментари. Айде!